аз успях да покажа, че имаме квадратна форма на съда и прибрах горе-долу нещата по начин, по който смятам, че трябва да бъдат прибрани. Значи това излизане, което правиш наляво и надясно, примерно извън съда, си е типично твое. Прибирането става тогава, когато не излиза цветето извън плоскостта на съда. Ето го. Значи, като искаш, примерно, сложи го така, но края на гербера, само че гъбата вече много е наранена и не става. Виж как герберът ти влиза точно тук в плоскостта на съда. Не излиза от съда. Значи, преди малко Ива беше направила високата аранжировка, излизайки от съда. Сега тази и хареса повече, защото тя просто спази пропорциите и не излезе из съда. Всяко едно излизане от съда... Веси? Да. Не, нищо. Всяко едно излизане от съда прави друга аранжировка. Същите цветя изляза съм от съда. Абсолютно същите цветя. Аз и така работя бездръжно. Нищо? Добре, няма проблем. Нищо. Въобще това нищо. Добре работиш. За мен е супер много, никога не съм работила. Ма разбира се, спокойно пак казвам, не е нужно да се оправдаваш. Ама не, явно. Ама чакай сега. Нали, за Тия му мисля тук от 5 месеца ми скъсват нервната система. Ти искаш за 4 часа да станат нещата. Няма как да стане. Ще стане. Ще стане, разбира се, с много труд. Отиваш, Весито ще направи записите на, не знам какво там се казва, че аз много не съм техничар, и ще съм завършил бронетанкова техника. Какво знаете вие? Нашето училище беше към военния завод в Червен бряг и аз съм завършил бронетанкова техника. Виж как само с твоя материал аз просто създадах друга аранжировка. Такава, която ти си свикнала да правиш, но тя има съвсем друга визия. Значи, групирах отново цветята. Виж сега. Имаш група от цимбидиум, група от рози, група от гербери и просто довършвам с тези симпатични неща, които Викито тук е набало припадане. Виж, 3 листенца. Виж, аз нямам нужда от много материал. Стана ли ти аранжировката? Нищо сложно, нищо различно от това, което правихме до сега. Така изглежда отстрани. Сега ще ти кажа защо. Че е лесно. Хоп тук, хоп там и става без забележки. Сега, по някой път ми се налага да прибера нещо и слагам допълнително неща. Съразмерно ли ти е на съда? Да, много ми е хубаво. Нищо. Това, че е, примерно, леко трътлисто, въобще не дразни. То е направено и е показано, че е трътлисто. Съгласна ли си? Просто показвам, че е трътлисто и нищо друго. Всичко е показване, Ивич. Ивич пък казвам. Разбираш? Всичко абсолютно е показване. Виж, по-едрия гербер е отсам, за да покаже движението, по-малки от вътрешната страна. Сега, тук обаче имаш друго структуриране. Тази композиция е решена по друг начин, но тя е много добре балансирана. Ти просто направи предната аранжировка. Да. С втората задача се справи единствено и само Ивито. И двете не успяхте да го направите. И Виктория не успя да го направи. Що го дигна толкова високо, бе? Какви са тия листа, деца штръкнали тук? Начина, по който си... Това почна аз сега, че отдавна не знам тук. Вижте я сега. Греши. Значи, и тя прави предната аранжировка. Вкарай го този лист вътре. Не е нужно да стърчи повече. Това е друго нещо, друга тема, друго решение, друга визия. Няма нужда да продължава да прави също нещо. Сега харесва ли ви повече? Направила интересна структура. Не е нужно тия цветя въобще да са тук. Ма въобще няма никаква нужда. Защото тези цветя вече са абсолютно излишни, тъй като ние решаваме друга визия да правим. Само да подчертаваш това, което си направил.
Вижте, дори не е необходимо да слагам... Виждате ли, две простички неща сложени на място. Но аз съм се научил да използвам материала. Нищо друго не правя. Виждам го и го използвам. И само го комбинирам един с друг. Нищо друго не правя, момичета. Ето го тук същото нещо.